Добър ден на всички и добре дошли. Повод за днешния брифинг са подробности, които можем да изнесем във връзка с взрива, който се случи на 13 януари тази година в блок 302 в жилищен комплекс Владислав Варненчик във Варна. Разполагаме вече с яснота за взрива, за неговите характеристики, както и разполагаме с косвени доказателства, които касаят самоличността на един от загиналите. Установено по категоричен начин към момента е, че взривът е станал повод и за последвалия пожар. По характеристики той е от така наречен, той е такъв обемен взрив, който е характерен при наличие на висока концентрация на лесно запалими вещества в затворено пространство. В тази връзка разполагаме с доказателства, че дни преди самия взрив Веселин Димитров е закупил бензин около 30 литра и газ по пан-бутан около 11 литра. По предварителни данни, с които разполагаме, с оглед обемът на апартаментът, който той обитавал, това количество е абсолютно достатъчно за създаването на необходимата концентрация на лесно запалимото вещество. Разполагаме с доказателства, че преди взрива той е местил мебели в самото жилище, като според нас поне на този етап е, че по този начин е увеличил силата и на ударната вълна, която се създава при взрива. Действията по огледа продължават вече четвърти ден. Тях вземат участие специалисти по взривовете към специализирания отряд за борба с тероризма в София. Назначена е комплексна експертиза от областта на химията и на взривното дело. Според специалистите, към момента няма данни, които да насочат към използване на взривно вещество за причиняване на този взрив. По отношение на останалите експертизи и техните цели мога да спомена следното. Назначени са две тройни съдебни медицински експертизи за установяване на причината на смъртта на двамата души, които са намерени в апартаментите, за установяване на лице ли са травматични увреждания, кръвно-групова принадлежност и пол. Както вече споменах, назначена е и комплексна експертиза за установяване използвани ли са и какви лесно запалими вещества и взривни такива. Първоначалните данни от тази експертиза вече ги споделих с вас. Събрани са косвени доказателства, които могат с голяма степен на вероятност да посочат и самоличността на загиналите. Те сочат, че едното тяло е действително на Веселин Димитров, а второто е на съседката, която е живеела до него. В момента се извършва ДНК експертизата за установяване на по категоричен начин на самоличността на намерените тела на загиналите. Предполагаме, че утре вече ще имаме предварителни данни от тази експертиза. Също така се извършва и пожаротехническа експертиза, като целта е установяване на начина на възпламеняване на лесно запалимото вещество, което е било в жилището. И дали не се касае все пак от късо съединение в инсталацията. Това е, което мога да кажа към момента.